Имате уебсайт и искате да печелите като работите от дома си. Добре, много лесно можете да го направите. Нека ви покажа как. Вземете лаптопа си и го включете. Отидете на www.strawberrynet.com. Присъединете се към партньорската програма на Strawberry.net и започнете да печелите. Но какво означава партньорска програма? Ето обяснение за това. Регистрирайте се в партньорската програма на Strawberry.net. Поставете линк за проследяване на вашия сайт. Клиентът купува продукти от Strawberry.net, като следва вашия линк. Strawberry.net плаща за всяка продажба. Сега, как да се присъедините към партньорската програма на Strawberry.net? Кликнете върху връзката партньорска програма в долната част на страницата. Присъединяването към партньорската програма на Strawberry.net е напълно безплатно. Ще получите комисионна за всяка поръчка, направена от вашия сайт. Разлистете надолу и натиснете върху връзката "Участвайте в програмата". Изберете вашия език, страна и валута и натиснете Next. Маркирайте всички тези полета, за да приемете условията. Попълнете информацията за вашия сайт тук. Въведете информация за контакт и натиснете бутона "Приемам условията". След като попълните формуляра, ще получите потвърждение от Commission Junction, заедно с линка за проследяване, който да поставите на вашия сайт.